Започна 36-тото издание на фестивала Киномания. Събитието беше открито с филма «Майка» на Зорница София. Гала премиерата уважиха министър-председателят Гълъб Донев, както и министърът на културата Велислав Минеков. Обичаме да откриваме с български филми, просто «Майка» много ни хареса. Това е един много финно направен, истински женски филм с мека женска чувствителност за сериозни проблеми, с които се сблъскват жените днес в най-красивите си години. Какво предстои в следващите дни? Сянката на Караваджо, за която ще ни гостува Микеле Плачидо в събота на 19-ти, режисьор на филма, участник с малка роля. Семейство Фейбълман, най-новия филм на Спилбърг, на 25-ти, сигурен фаворит за Оскар. И Баншите на Инишерин, също една от сензациите на годината, филм на Мартин Макдонал. Are you alright? I was at the doctor's. Какво е майка, Дима? Майката те учи да мечтаеш и да преследваш мечтите си. Филмът носи името «Майка». Какво означава да бъдеш майка? Моята трактовка е, че майка и родител означават способността да даваш. Не мисля, че е свързано толкова само с биология. Всъщност то за това става въпрос в филма, тъй като тази жена конкретно не може да бъде майка. Родителството би могло да бъде доста по-мащабно. Каква е каузата на филма? Реално ние разказваме история, която е за жена, посветила живота си на кауза. Това е на първи план, да кажем, по линия на сюжета, ясно. Но за нас самите, в момента, в който се потопихме в процеса на правене на филма, избора ми като режисьор да не работя с деца, артисти, актьорчета, а с и ромите, и децата в гетото Кибера са всъщност или деца от улицата, или сираци, или като цяло може да го наречем деца в риск. Допира с тези деца трудно може да остави човек равнодушен. I hate what this world does to her. Perhaps you should see what she has done to this world. На мен ми е първа главна роля, кинороля и така, освен че се вълнувах, наистина и малко се страхувах, но много добре работихме с Зорница, имахме хубава подготовка и това някак си много ми помагаше и по време на самите снимки, които пък от своя страна бяха доста динамични и се надявам да се е получило. Какво е майката? Какъв е символът на тази дума във филма конкретно? Ами филмът дава една различна гледна точка изобщо на това какво да си родител, не само майка. Имаме си един такъв вътрешен термин алтернативно родителство. Всъщност какво е да бъдеш родител, ако ти самият не можеш да си биологичен родител на деца? И какво е майката? Майката съществува, когато има дете, което се нуждае от такава. Така че моята героиня Елена точно това прави. Тя се превръща в родител на страшно много деца в нужда на два континента, без самата тя да е биологичен такъв. Какви са посланията, които отправяте към жените, които наистина не могат да имат деца? Че всичко е възможно. Че да бъдеш родител не значи само да износиш и родиш собствено дете. И че понякога живота ни предоставя някакъв вид трудности и предизвикателства пред нас. Но ние като хора сме способни да превърнем тези травми в триумф, в нещо много по-голямо. Children shouldn't belong to anyone. They are the heart of the world. Много е хубаво, когато следиш от зала, когато усетиш как всички са супер притихнали. И това, което е най-въздействащото е, че не можеш да си кажеш, докато го гледаш, на повечето филми, когато се страхуваме или изпитваме нещо, си казваме, то е филм.
Обаче тук си казваш, че това се случва и това е истина. И беше много истинско. Беше прекрасен, много ревах и абсолютно се преживях това, което Дарья ни показа и ни разказа. Била съм в Африка, не в Кения, но в Уганда и това, което Зорница София е сътворила, е абсолютната истина. Абсолютно искам да поздравя целия екип, защото усетих емоцията, усетих нещата, които Елена изживяваше там като мой, а това е най-важното. И чух хора, които да подсмърчат зад мен, така че мисля, че си е свършила работата. Всъщност тези хора са направили нещо огромно, нещо, което на мен съзнанието ми още не може да го побере. Трябва ми време да го осмисля, защото това е много различно от всичко, което правим. И света продължава да ни очутва от хората, които правят невероятни неща.